Добър вечер! Гледате новините на TVN Ловеч в петък, 13 юли. Аз съм Ина Виденова. Ето какво предстои да видите в емисията ни. Стотици животновлади блокираха пътя за Варна край Велико Търново. Ставки на отговорните длъжностни лица довели до тези големи сътресения в бранша. Болницата в Горна Оряховица се здоби с нова мултифункционална апаратура. Резолюцията е съвсем различна, отколкото стария. Той работи на 2,15 мегахерца. Над 300 козевъди и овцевъди от цялата страна блокираха главния път за Варна в село Шереметя. Недоволните разливаха мляко и запалиха вълна в знак на протест срещу държавната политика в сектор животновъдство. Днес в Шереметя се очакваха над 1500 души, но в протеста се включиха значително по-малко. Въпреки това, те отново поставиха основните си искания и приеха декларация до премиера Бойко Борисов, с която настояват за три оставки. Под звуците на духов оркестър и траурен марш, животновъдите затвориха главния път. Те подпалиха чували с вълна и разляха десетки литри мляко по шосето. Ставки на отговорните длъжностни лица довели до тези големи сътресения в бранша. Заместник министър Цветан Димитров, двама директори на дирекция в Министерството, е директор на дирекция животновъдство Златка Возилова и директор на дирекция директни плащания Георги Праматаров. Фалшиви петолевки с лика на заместник министъра Цветан Димитров се разпространиха сред всички протестиращи. Те символизират държавната помощ de minimis, която последно беше увеличена на 7 лева. Исканията на овцевъдите и козевъдите обаче са категорични. De minimis в размер на 20 лева на глава за цялата страна заради тежката ситуация и с млеката, и като цяло в страната. И обезщетение за всички ония фермери, които поради действието на това порочен акт на Редба 3 не са могли да се възползват от предлаганите им субсидии. Още една оставка поискаха днес протестиращите. Тази на Бойко Синапов, който е съветник на министъра, назначен именно от Цветан Димитров. Според недоволните, той получава за тази си дейност над 50 000 лева и по думите им става въпрос за сериозен конфликт на интереси. Проблема е, че съветника на министъра, който е на държавна работа, получава като председател на сдружение с нестопанска цел от Министерство на земеделието 51 300 лева. Сред протестиращи имаше и пострадали овцевъди от регионите в Южна България, където цели стада бяха умъртвени заради върлуващата чума. Стопаните им обаче са на друго мнение. Пълна лъжа, няма никаква болест. Това е спекулация на нашата държава. Искане откаже от животновъдството. Много е трудно. Животни под селекционен контрол. Не знаем какви са обезщетенията, пропуснати ползи, така бяхме излъгани по време на шапа. Изобщо не бяха платени животните на пазарните ни. Следващият протест на овцевъди и козевъди ще бъде пред Министерски съвет, а исканията им остават същите. Повече от 100 лекари и медицински сестри излязоха на протест днес пред университетска болница Канев. Причина за недоволството им е фактът, че не са получили сумите си за допълнително материално стимулиране. Лекарите и сестрите изразиха недоволството си от това, че са били лишени от суми за положен извънреден труд, които трябва да получат за месец май. По думите им, има множество проблеми в болницата, а самите те се притесняват за своето бъдеще. Не сме си получили допълнителните възнаграждения, защото работим по клинични пътеки, заработили сме сумата, здравната каса я превежда, но тук ръководството не я разпределя. Медици се оплакаха и от липсата на диалог с ръководството на болницата. Разговор има, но всичко се предава в писмен вид. Миналия месец е имало и забавени заплати. Като добавка в много от отделенията имало сериозен недостиг на персонал. Имаше някакви, разбира се, вътрешни говорилни от сорта, ама здравната каса не е превела пари или пък преведени са, ще бъдат дадени, няма да бъдат дадени, което персонала, това много обтяга обстановката. А въпросът е вече да напред какво начака нас, защото реално ние работим, а не получаваме адекватно възнаграждение за труда, с който полагаме. И сме предстени за бъдещето си като медицински кадър като цяло. Затова искаме отговор и яснота от ръководството на болницата, да знаем какво се случва. Оказва се, че болницата има извършени надлимитни дейности, които в последствие се разбира, че няма да се заплатят от касата. Тоест, ние не сме имали своевременно информацията колко
клинични пътеки трябва да изработи всяка клинична структура и едва ли не да спрем до тук, защото по-нататъка всичко е за наша сметка. Искам в този момент ръководството да има очи и смелост да ме погледне и да ми каже: наказана си да не си получиш това, което си изработила, защото и многоточие да ми обясни защо съм наказана. Медиците се оплакаха и от прераздут административен щат. По думите им, хора, които не извършват лечебна дейност, получават неоснователно високи заплати. Въпреки че очакваха ръководството на болницата да излезе при тях, това не се случи. Все пак, заместник директора на лечебното заведение, доктор Йосиф Новаков, коментира пред медиите, че недостиг на персонал няма, а за този месец лекарите и сестрите няма да получат допълнително материално стимулиране. Това е било решено на базата на медицински стандарти, които болницата спазва. В закона пише, че ние сме длъжни да заплатим положения труд. Заплата, осигуровки, извънреден труд. Допълнителното материално стимулиране се контролира от стандарта на министъра, на Министерството на здравето, който е указано, че когато приходите и разходите, т.е. баланса, са такива, защото не позволяват финансова стабилност, ние нямаме право да разпределяме допълнително материално стимулиране. По думите на директора на регионалната здравна каса в Русе Калоян Копчев, парите за извършена дейност на болницата са били изплатени. Проблем в забавянето на заплащането е имало, но то е било заради непредадени на време документи от страна на УМБАЛ Канев. Втората по големина община в Шуменско, Нови пазар, остава без детско отделение. Съкращението се налага като част от стабилизирането на многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. От 2 години болницата в Нови пазар е част от окръжното лечебно заведение. Идеята е детско отделение в Нови пазар да работи през зимата, когато има по-голяма заболеваемост, обясни директорът на МБАЛ Шумен, доктор Димитър Костов. По думите му, към момента отделението на практика не работи. Това отделение носи големи загуби на болницата, а от друга страна се обслужва и наистина от лекари, които са в пенсионна възраст. И по наши разчети детско отделение в Шумен ще може да поеме този поток от пациенти, които са в детско отделение, които са били. Реално това са зимните месеци, когато има по-голяма заболеваемост при децата. Според доктор Костов, затварянето на детско отделение няма да доведе до социален трус. При спешност пациентите ще бъдат транспортирани и обслужвани в Шумен. Преди години помня, когато имаше детско отделение в болницата, речем в Велики Преслав. Това отделение беше закрито и нямаше някакъв трус или някакъв социален момент. Проблем има и с рентгенолози в Нови пазар. Затова са проведени разговори с общината, откъдето са се ангажирали да закупят система за дигитализиране на образните изследвания. Което т.е. се прави там на место рентгеновата снимка, която се дигитализира и разчитането може да бъде в нашата база в Шумен. Т.е. може да спестим от персонал в рентгеново отделение, говорим за лекари, които също е голям проблем. Новото щатно разписание предвижда съкращение на 12 работни места в Нови пазар. Според доктор Димитър Костов, това ще бъдат основно административни позиции, а не лекарски персонал. 2 тона пластмасови капачки събраха деца и ученици в благотворителна кампания «Пусни капачка, дари здраве». Тя се провежда в Добрич от 2 години и за това време с получените средства в размер на 900 лева е подпомогнато отделението по рехабилитация в многопрофилната болница. В кампанията активно участва и арт-център «Палитра», чието възпитаници имат значителен принос. Те са едни от най-активните ни събирачи, понеже те идват тук всеки ден. Имат репетиции, имат тренировки, много често пият вода и след това си остават капачките. Много често сме ги виждали и да събират капачки. Знаят, ние винаги се опитваме така да им обясним, да им кажем. За много от тях е неясно какво е отделението по рехабилитация. В кампанията, която продължава, активно се включват училища и детски градини. Много от децата събират пластмасови капачки в домовете си, а родителите с радост им помагат, защото едновременно се учат на милосърдие и на опазване на природата. Знам за какво се събират капачки в арт-център Палитра, за да помогнем на децата в болницата и за рехабилитация. Участвам активно в събирането на капачки. Децата знаят най-важното. Всяка оставена капачка е помощ за болни хора. За да помогнем на болните в нужда за тяхната рехабилитация. Когато се събере по-голяма сума, ще се уточни в каква болнична апаратура ще се инвестират парите.
Горнооряховската болница се здоби с мултифункционален 4D ехограф. С негова помощ може да се осъществява по-ранно откриване на бременността. Освен за бъдещи майки, апаратурата ще се използва и за диагностика на заболявания при женската полова система. Новият ехограф е с 17-инчов цветен LCD монитор и широк частотен диапазон. Екранът представя два образа в реално време. Освен това, с него може да се прави кардиологичен запис на плода. За по-прецизна диагностика по време на тяхната бременност или нали, ако имат генетични, така че това им дава шанс и много добра възможност да бъдат много по-добре ликувани. Старият апарат е на повече от 20 години, обясни управителят на болницата доктор Иван Иванов. По думите му, голяма част от пациентките са социално слаби, затова новата техника ще им даде равен достъп до качествено здравеопазване. Резолюцията е съвсем различна, отколкото стария. Той работи на 2,15 МГц. Освен за гинеколози, може да се гледа както да се използва мамографии, за щитовидни жлези, за кардиологичен пакет има включен, така просто е много съвременен апарат. Сумата, нужна за ехографа, бе набрана на таз годишния благотворителен бал Бяло лято. Събрани бяха общо 21 000 лева, 16 700 от които отидоха за ехографа. Остатъкът от събраните средства се предоставя под формата на стипендии на момичета и момчета от областта, изявени в учението, науката и изкуствата, както и на такива в неравностойно положение. Терапевти и учители се включиха днес в обучение на тема «Дигиталните технологии в терапията и обучението». Програмите се използват повече от 20 години в 50 страни и имат над 3 милиона потребители. Дигиталните образователни програми се използват в училища и университети от логопеди, психолози, деца и младежи. Насочени са към преодоляване на дефицити, корекция на речеви нарушения, развитие на когнитивни способности и по-високи резултати в училище, както и подобряването на изучаването на чужди езици и отлично владеене на английски език. Програмите помагат на деца с церебрална парализа, аутизъм, различни форми на дислексия и дефицити. За създаването на програмите стоят невролози, психолози, невропсихолози и лингвисти, които са доказали експериментално научната теория за невропластичността на мозъка. Това, което е уникално, е свързано с невропластиката. Това е наука за мозъка. Това, че мозъка е пластичен и може да се развива през цялото време от момента на нашето раждане до смъртта ни. Т.е. няма ограничения, както до сега се е смятало. Другото е, че се използват, че се използва игра. Играта е естественият начин за учене на човек от раждането му. Под формата на игра, в която няма добро и лошо. Подобни обучения са правени извън Русе, но в града ни то е първо по рода си. Програмите са мощно средство в ръцете на специалистите, но могат да се използват и в къщи по време на ваканциите. Във всеки момент използването им има представа за реалните постигнати резултати. Полицейска операция се провежда в цялата страна от вчера. В нея участват сили на националната полиция и жандармерията. Акцията е започнала в Ихтиман и Ботевград, където са задържани хора по различни досъдебни производства за престъпления. Действията на МВР са насочени предимно срещу битовата престъпност. Днес засилено полицейско присъствие има в Благоевград, Кюстендил, Видин и Монтана. Проверени са десетки адреси в различни градове и предстои същото да се случва с автомобили и техните водачи. Очаква се операцията да продължи и в следващите дни. 12 души пострадаха при силна експлозия в района на летището в египетската столица Кайро. В Мексико се срути част от новопостроен търговски център, а между Израел и Европейския съюз се зароди дипломатически конфликт. Междувременно, светът наблюдава срещата на върха на НАТО със смесени чувства. Причината – пиян ли е председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер? Следва международната ни хроника. Силна експлозия разтърси района на летището в Кайро. Тътенът е усетен в източните части на града.
Според египетски медии става дума за експлозия на горивни резервуари на частна компания извън периметъра на летището, предаде Франс Прес. Взривът е причинен от високите температури в химическо предприятие, съобщи говорителят на египетските въоръжени сили. Взривът е станал в резервуар на предприятието, което е разположено в контролирана от армията зона, допълва Франс Прес, като се позовава на местните власти. 12 души са пострадали и са откарани с линейки. След експлозията е избухнал и пожар. По случая е започнало разследване. Срути се част от сграда на луксозен търговски център в Мексико. По първоначална информация няма пострадали или загинали при инцидента. Търговският център е бил открит през месец март. Припомняме, че по-рано мексиканските власти наложиха строги строителни стандарти след силното земетресение през 1985 година, което събори сгради в Мексико Сити. Въпреки това, земетресението с магнитуд 7 по скалата на Рихтер миналия септември разруши десетки сгради и причини смъртта на 370 души в столицата и в съседни щати, което отново повдигна опасения относно строителните правила и практики в страната, отбелязва Reuters. Израелският премиер Бенямин Нетаняху е наредил на външния министър да предупреди посланика на Европейския съюз Емануел Жафре, че Израел възнамерява да предприеме допълнителни мерки заради намесата на Евросъюза във вътрешните работи на страната. Дипломатическият конфликт е предизвикан от проектозакон, предложен от израелското правителство, който ще позволи създаването на чисто еврейски селища. Текстът предвижда държавата да разреши на общности, съставени от хора с еднаква вяра и народност, да не допускат представители на други общности. Според местни медии, дипломати от Евросъюза са разговаряли с израелски представители и са ги предупредили, че подобен закон противоречи на демократичните принципи. Това е причината от кабинета на Нетаняху да обвиняват Европейския съюз в намеса във вътрешните работи на страната, като от офиса на израелския министър-председател заявиха, че Евросъюзът очевидно не разбира, че Израел е суверенна държава. Ако срещата на върха на НАТО е била тежка за десетките участващи в нея лидери, изглежда, че за председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер е била още по-тежка. Преди празничната вечеря Юнкер се препъваше и залиташе до такава степен, че президентите на Финландия и Украина трябваше да го поддържат да не падне. Юнкер казва, че страда от ишиас, който понякога нарушава движенията му, но усмивките по лицата на лидерите на срещата на върха не изглеждаха никак състрадателни. Това бяха по-важните събития от деня. Повече новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Инна Виденова и екипа ни спокойна нощ!